Нека поговорим за Божията светкавица, пророк Тиби Джошуа. Очаквам мнението ти като лекар. Как може човек, протягайки ръка, да ме държи така, сякаш съм пиян? От медицинска гледна точка, каква сила е това? Понеже той спомена как може човек да протегне ръка и хората да се изцеляват. Затова я протегнах и го дръпнах. Така че, когато се прибере от дома, да може да направи проучване върху тази моя ръка. Ако искаш да направиш фотокопия на ръката ми, ще ти я дам. За да направиш копие, ще ти дам фотокопието. Занеси го вкъщи. Какво се случи? Всъщност, още не мога да го обясня. Още не мога да го обясня. Не можеш да го обясниш? Да, защото още не мога да го обясня. Още не можеш да го обясниш? Да. Защо? Като че ли се оправих? Не знам. Май се оправих. Май се оправих. Искам да ми кажеш какво ти се случва сега. Ще протегна ръката си още веднъж. И искам да се съпротивиш на силата. Застани там спокойно. Застани точно там, като лекар. Стой спокойно. Погледнете екрана на телевизора. Погледнете какво се случва в момента. Стой мирно сега. Виж ръката ми. Какво става, докторе? Нещо се случва. Алелуя! Амен! Докторе! Докторе! Сър, не стоите ли прав? Стоя прав, но има сила, на която трябва да се подчиня. Добре. Има сила за подчинение. Добре. Искам да се обърнеш с гръб. Не ме гледай. Не искам да ме гледаш. Защото ако не ме виждаш, не виждам причина да се движиш. Ако не ме виждаш, нямаш повод за движение. Обърни се с гръб към мен. Аз ще насоча ръката си към теб и ти ще ми се подчиниш. Прекрасно е. Ръкопляскайте за Исус. Алелуя! Нека гледаме още една практическа демонстрация, преди да научим значението на Божията светкавица. Значението на Божията светкавица – възкресителна сила. Знаете ли какво тласка хората? Светлината е. Когато има твърде много светлина за теб, трябва да се помръднеш. Дори да затвориш очи. Ти се движиш, освен ако тази светлина не е лъч, ако не сияе. Виждали ли сте слънцето? Когато изгрее внезапно, вие сте с лице към него. Божията светлина е светкавица. Възкресителна сила. Когато насочат тази светлина към теб, ти ще се помръднеш. Нищо друго не те движи, но ти се движиш. Защото никой не е толкова
свят, колкото тази светлина. Наричаме я светкавица, Божията светкавица. Тя преминава през тялото. Преминава през тялото до другата страна. Тя вижда отвъд тялото, отвън. Когато докосне стомаха ти, излиза от другата страна. Тя олекотява, осветява тялото ти. И тогава, когато тялото ти е твърде леко, трябва да се помръднеш. Погледнете, вижте баба, той стои тук като кралско височество, погледнете го. Ако протегна тази ръка, ще видите, че ако тази светлина падне върху него, той ще се задвижи. Гледайте. И на каквото разстояние да е човекът, толкова мощна е светлината. По начина, по който дори още не съм произнесъл. Добре, когато се протегна, какво правя? Размишлявам върху името Исус. Добре, вижте.